За осмокласниците в Сърбия днес започна полагането на заключителните изпити преди записване в средните училища. Полагането на малка матура започна днес с тестове по майчин език. Във вторник, 16 юни, те ще решават задачи по математика, а в сряда на 17 юни ще отговарят на въпроси по история, биология, география, физика и химия в комбинирания тест. Така 69 малки абитуриенти на основното училище Георги Димитров в Босилеград днес решаваха теста на сръбски и 11 ученици по български език. Всеки тест ще има 20 въпроса, които не са известни. Предварителните резултати от изпитите ще бъдат обявени на 19, а окончателните на 25 юни. Записването е на 6 и 7 юли, като новината тази година е, че заключителните изпити носят 30 точки, 10 по-малко от миналата година. Успехът в училището е класиран с максимум 70 точки. В записване в гимназията допълнителните точки носят някои от първите 3 места от международни и национални състезания в 8 клас. За да се запишат в средно училище не съществуват праг на знания, така че всички ще приемат малката матура, независимо колко точки имат. Изпитът е задължителен за всички осмокласници, тъй като малката матура е условие за записване в средните училища, заявяват Министерството на образованието. Основно училище тази година завършават 68 000 ученици. В средните училища има около 75 000 свободни места, от които най-много в гимназите 18 400 места. Полицаят Йордан Григоров от село Белут и неговото семейство в сътрудничество с Организацията на Червения кръст в Босилеград вече 6-та поредна година през юни организира акция по кръводаряване. Дарявам кръв над 50 пъти и като редовен кръводарител дойдох до идея да организирам акция по кръводаряване за нуждите на службата за трансфузия при здравния център Сурдолица и вече 6-та година акцията се успешно провежда, казва Григоров, като добави, че днес акцията се провежда в помещенията на полицейската станция в Босилеград. Заявка за днешното кръводаряване се подали над 25 лица, сред които има младежи, заети в институциите и ведомствата, полицаи. Заради ревизия и профилактика на трафопоста 3510 в Босилеград във вторник на 16 юни с времетраене от 10 до 14 часа, токът ще бъде изключен за потребителите от централната част на града и околните села Груинци, Милевци, Белут, гравитиращите села към Бистър и Любатски район. Няма да има прекъсване в електроснабдяването на мрежата в Лисински район, Пламински, Караманица, Ярешник, Доганици и Дукат, потвърди днес шефът на електроразпределителното Босилеград Григор Григоров. Той каза, че тази ревизия е редовна и се извършава всяка година. Зеленчуковите растения в оранжериите са по-малко застрашени от отглежданите на открито. При зеленчуковите растения, които се отглеждат в полетата, вече е забелязано присъствието на растителни болести и вредители. Земеделските производители, които отглеждат зеленчукови култури, очакват добра реколта, но се опасяват, че болестите по растенията могат да захванат растенията, тъй като, както казват, все още се използват само най-необходимите препарати за защита. Променливото време с дъжди и високи температури благоприятстват за засилването на растителните болести и вредители. Поради това през следващите дни се препоръчва по-голямо внимание и постоянно надглеждане на насажденията, уточняват експерти. На 6-тия международен поход на планинския върх Руин в община Бабушница на границата между Сърбия и България са участвали повече от 1300 алпинисти от Сърбия и България, както и участници от Канада, Шотландия и Англия. Всички те успешно са преодоляли пешеходната пътека в дължина от 18 км. В похода са взели участие 25 алпинисти от Дружеството на алпинистите от село Долна Любата. Туристическата организация на Бабушница е осигурила безплатна храна за всички участници. Освен планински боб и гъбена супа, туристите са опитали лужничка вурда, кулинарен специалитет от мляко, защитен знак на община Бабушница. Преди изкачване на този върх на височина от 1706 метра бе организирано безплатно колективно кръщене в Ракитска река, проведено от свещеници от манастир Свети Йоан Богослов край Поганово. В нашата община утре умерено облачно със смяна на сухи дъждовни интервали, възможни гръмотевици. Минимална температура 12, максимална дневна 26 градуса.